Что ему номера? Ай, глупа работа ще ма, да, майката. Пиян дурник. Добри го грената искате. Здравей. О, Виктор. Видео ли правиш, бе? А? Ляв съм бате, бе. Днеска филм направи. Не искате ли? Може да има глътка кафе си да пие. Като жив е. Тя ще изкоста. Знам, бе, чики, яко, брате. Луди чики, нали? Да се пахнем. Той за ти не иска да се прибира, бе. Аз се не разбира, бе, брате, бе. Се присъединя да ми каже. Има голям пилин. Мира има вътре, топличко е. Утре там бързината е, не? О, някакъв гътлек. Какъв гътлек изкара тая, брат. А? Снимам ги, брат, снимам ги, бе. Бокограма, бе. Сектор, не мога да ти поема каската на екрана, бе. И патиски коста. Аз тебе. Главата ти е колкото iPhone. Ти си много голям, бе, ще ба. Аз съм като Елвис.